Патрулът имаше задача да се изнесе в района на Белия камък, югозападно от Левочево. Внезапно основните сили на ротата, охраняващи два от камионите в автоколоната, бяха подложени на вражески обстрел. С обходна маневра ариергардните коалиционни сили успяха да се вклинят в противниковите позиции и да елиминират заплахата. В равносметка се оказа, че съюзническите войски има пострадали, което наложи медицинска намеса и евакуация на ранените. Това учение е много полезно за нас, защото се учим едни от други. Възприемаме някои тактики от българите, а те виждат как ние реагираме в определени ситуации. Видяхте, беше хубаво, че при попадането ни в засада се бихме рамо до рамо заедно с българите. Това беше полезен опит, а и нашите тактики не са толкова различни, така че да работим заедно е много добре. В рамките на прехода на патрула се наложи ротата да премине през заразен от противника район и през вражески снайперови позиции. В отразяването на атаките алпийската рота от 101-и полк действа съвместно с взвод от австрийската планинска пехота. Доста зачестиха напоследък международните учения с участие на други нации и все повече хора от моята рота участват в подобни учения и искам те да натрупат малко повече опит, да знаят другите нации как действат при различните ситуации, ние как действаме и да се подобрат техните умения при подобен вид задачи. В следващите дни започва същинският етап на полково-тактическото учение, в който ще се отработи извършването на маньовър с многонационалните формирования, заемане на отбранителни райони в планинско-гориста местност и стрелба по зададени позиции.